Какво става, пичове? Днеска снимаме да, това е Minecraft мод с епизод 2. Този мод ще представя Crafting Deed. Този мод е много готин. Исках отдавна да снимам на него. Значи, сега да обясня за мода. В момента съм на креатив. Така, да започна сега. От началото ви пуска без камуфлаж, без дрехи, без никакви оръжия и така нататък. Пусках ви на някакво рандом местенце. Примерно тук. Найде да се отдалечим малко от базата. Примерно. Не ме зарежда, че колко да пак. Чай да намеря някаква кола. Добре, примерно не пуска ето тук. Вие трябва да избягвате зомбитата. Защото те са много силни. Силни са, как да го кажа, трудни са за отбиване. Затова. Сега, първото нещо, което трябва да направите, е да отидете до най-близката кула. Говоря за Survivor, когато играете. Към зомбите. Да отидете до кула. Ето тези неща се наричат Wood. Те се използват, когато ги цекнете с десен бутон, ви дропват някакви айтеми. И пак с десен бутон штраквате върху това и го взимате. Това е за пиене, за ядене. Да, можете да го едете, да се храните. Ето тук отстрани Water Level. Този Water Level е когато сте жадни. Ето сега да намеря само. Тук ни дай някакво оръжие. Ето как да виждате горе амо. Ето тук Night Stick. Това е за да се биете с зомбитата. Ето тези неща, вече разбрах, че ви дават неща. Това са... Да, тук виждате оръжия. Това са оръжията, които може да ви пусне от лутовете. Може да ви се падне също така и Water Bottle. Те се използват за Water Level, както виждате, когато отжадне. Да фак. Всичко така лагне. Този Water Level е, нали, когато отжаднете твърде много и ви взема, нали, фактически живот. Тук има самурай, такива работи. Това е базирано на целта на крафтинг, не на Crafting Deed, на базирано на целта на The Walking Dead. Ето тук камък сприт. Тези са да не ви завлязват зомбитата. Много. Това е когато паднете от високо, с нещо като ви се чупи крака. Ето сега ще демонстрирам. Моде. Ето вижте. Да, фак. Добре не се щупи. Може би ако паднете, ето виждате колко са зелени зомбитите. Да, убихме. Нищо. И не ма пусна тук, защото не си купил някакъв, защото имам там да си построил някаква къщичка. Така ето. Така да покажа някои неща. Пак ми пишат. Това, нали, като паднете кръка ви, нещо си чупим. Това е такива. Нещо като мерници да слагате, примерно ето AK-47 на Crafting Table.
оръжията се намират от лутовите. И ето, сега като натиснете десен ляв бутон и се прицелвате, което е доста готино. И нали фактически се стрелвате. Има си и патрони за тази цел, разбира се. Друго за мода, много няма какво да казвам. Мода е готин и забавлявайте се. Долу в коментарите може да напишете колко ви е харесал клипа, и дали да снимам на други модове. Довиждане!